Законът за личната помощ е, както казахме, само един от серията закони, свързани с протестите на хората с увреждания и с регулирането на тази материя. Аз многократно в комисиите казвах, че според мен мястото систематично на тази тематика не е в отделен закон, а в Закона за социалните услуги. Това, че се появи в отделна тематика, е въпрос на всичко това, за което спорихме преди малко и е причинено от цялото движение на това как се разви цялата история с хората с увреждане и как изобщо парламент и правителство започнаха се занимават с нея. Така или иначе, аз не смятам, че този закон е работа нито на омбудсмана, който на практика координираше написването му с участието на много хора, включително мои и на мои на сътрудниците, с които работя, нито пък на депутати от опозицията. Това съм го заявявал не само сега, много пъти по времето, докато вървеше обсъждането на закона, когато и не само на този закон, но и на другите, когато е ясно, че имаме законодателство, което на практика трябва да обърне начина, по който функционира системата. Общото законодателство, аз не говоря само закона за личната помощ, и хората с увреждания, и закона за социалните услуги. Естествено, че такова законодателство, което предлага ключови решения, не може да бъде правено от хора от опозицията или от омбудсмана. То трябва да бъде разработено от министерството. Може би този закон за личната помощ беше максималното нещо, което може по някакъв начин да бъде разработено извън Министерството на труда и да има някакъв смисъл. Защото каквото и си говорим, Министерството на труда съществува достатъчно дълго, има достатъчно много кадри, достатъчно възможности, за да може да има капацитета да направи съответно такива ключови реформи. И е съвсем нормално нито опозиционните депутати, нито омбудсмана на републиката да имат този капацитет административен, за да работят това законодателство. Именно затова през цялото време твърдях, че това законодателство трябва да се работи в Министерството и да излиза оттам. Именно затова основното нещо, което правих през тия година и половина последното е да давам зор на Министерството да си разработи, а и на мнозинството в парламента, да си разработи законопроектите за социалните услуги, за да може те да предвижат нещата напред. Този законопроект променя няколко ключови неща. Едното е, той изцяло променя структурата и функциите на Агенцията за хората с увреждания. Като включително той в другия вече спомена, че трябва да стане държавна агенция. Изцяло променя ролята и функциите на Агенцията за социално подпомагане, защото за да се изпълни това, трябва част от Агенцията за социално подпомагане да премине в Агенцията за хората с увреждания. Това са все неща, които са прекалено големи, за да бъдат направени по начина, по който се направи този закон. Резултатът от цялата тази работа е, че аз като вносител на закона напълно ясно съзнавам, че законът има своите недостатъци, които трябва да бъдат поправени между първо и второ четене. Най-малкото той трябва да бъде синхронизиран достатъчно ясно с другите закони. Айде, с закона за хората с увреждания, той в момента е синхронизиран, но задължително трябва да е синхронизиран с закона за социалните услуги, който още не е внесен в парламент. Така че от тази гледна точка нас по този закон ни чака изключително много работа, но искам да обърна внимание, че той се появи именно като един от инструментите за това да си свършим работата всички ние. Той за мен беше през цялото време инструмент на това да доведем идеята и исканията на хората до някакъв реален край. И именно за това, връщайки се към спора от предишната точка на дневния ред, искам да ви кажа, че ролята в този случай на всички ни, защото нали, дитирамбите как сега правителство решава, всичко хубаво, то нека ги решава. Искам обаче да сме наясно, защото за мен уникалното в това законодателство, в този закон, в предишния идея, може следващия, който ще влезе след няколко дена, дано да влезе, е в това, че тук, ако не беше натиска на гражданите, този закон не само, че нямаше да бъде написан и внесен, той нямаше да бъде приет. Същото това мнозинство, което сега ще гласува за, ако не беше този натиск, ако не беше политическата ситуация в момента, нямаше да приеме този законопроект, най-малко поради факта, че го внася депутати от опозицията, но не само заради това. Така че във връзка с това, за мен това законодателство е повод да си дадем сметка как може да работи Народното събрание. И да си дадем сметка и как работи. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Кутев. Реплики? Не виждам реплики. Доктор Адемов за изказване. Няма други.